Събитията, които промениха живота и кариерата ми. С моята съученичка от гимназията Божедара, която след години ще ми стане съпруга, имахме мечта да станем психолози. След поредните приемни изпити в Софийския университет Свети Климент Охридски, балът ми вече стигаше за психология и за право. Всички близки, роднини и приятели, начело с майка ми, пледираха за правото. Според тях баща ми бил виден столичен адвокат. Аз като единствен син трябвало да го наследя и професията. Записах психология обаче. Първата лекция беше по увод в психологията. Имаше обедна почивка и после продължаваше. Не познавах още никой от състудентите си и излязох сам на булеварда. О, колега, хайде да хапнем нещо. Приятелски ме покани изкочилият насреща ми лектор. Беше шокиращо предложение и не посмях да откажа тази внезапна чест. Смутолевих нещо, че психологията изглежда интересна специалност. Лекторът се оживи и започна да ми споделя. Бил завършил друго, но после специализирал в СССР, Съветският съюз. Заразказва и потънахме в интересният свят на научната психология. Веднъж се опомних. Бяхме се озовали на маса в скъп столичен ресторант с меню в ръцете и с келнер отпред. Салянка, любимата ми чорба в Москва, имате ли? Попита психологът. Погледнах цената и стиснах самотната дребна банкнота в джоба си. Започнах да се извинявам и станах да си ходя. Психологът направи властен жест, че ще поеме сметката и разпалено продължи да ми разказва за науката ни.
осъзнавах още как бавно и пораженчески правото потъваше изтласкано в миналото на детското ми подсъзнание от този сладкодумен оратор. Пред мен омайно, бляскаво и триумфално се усмихваше богинята на душата Психея. Още преди да видя дъното на чинията си, вече бях станал бъдещ заклет и екзалтиран фен на психологията. Салянка беше тайната кодова дума, която сякаш безгласно си разменяхме при дискретните погледи в университета с моят първи вдъхновител психологията. Неговото име е професор Леон Леви. Светла му памет. धुआं धुआं ये रात तुम्हें जो बात है वो बात कुछ नहीं नशा है छुआ छुआ है आज इत्तफाक रूम रूम में जो तुम बसा है धुआं धुआं ये रात में जो बात है वो बात कुछ नहीं नशा है छुआ छुआ है आज इत्तफाक रूम रूम में जो तुम बसा है Bye.